Доцент Ивайло Прокопов е гост за първи път в Честно казано, който поиска думата именно в Честно казано, за да ни информира за странни неща, да не кажа просто нередности, направо така особени абсурди в едно, в една институция, която ние сме склонни или да не забелязваме, или да пренебрегваме. Става дума за департамента за усъвършенстване и обучение на учители към Софийския университет Свети Климент Охридски. Точно така, госпожо Колезич. Това е... Само да кажа на зрителите, че във връзка с вашето участие за първи път ми се случват някакви странни също така неща. Например, бивам атакувана от госпожа Катя Гетова в моя имейл за това, че вие сте някакъв нередовен човек, който е обвинен в плагиатство, нямате право да говорите за никакви проблеми в съответното заведение. Обаче ние още не го бяхме анонсирали, господин Прокопов. Дори не бяхме сигурни, че ще участва. След което в нашото студио се получава ето този пакет, любими мои зрители и приятели. Пакет без подател, в който ми се съобщава, че господин Прокопов има леля, която е професор Янева и която го била всъщност благодарение на нея му е присъдено академичното звание доцент и освен това той е обвинен в плагиатство. Също анонимно послание, папки, такъв чингиджийски номер отдавна въобще никога не ми е бил спретван да ви кажа. Изведнъж вие се оказахте адски важна личност. Госпожо Колезич, аз съм важна личност не поради факта, че съм Ивайло Прокопов или че съм доцент Прокопов от Софийския университет. Аз съм важна личност, защото съм много дълго време в Софийския университет и имам огромно количество информация. И повечето от тази информация, за съжаление, през последните години, която достига до мене, не е свързана с лицеприятни факти, а напротив. И това, което ви се случило на вас, да получите този плик и такъв имейл от съответни преподаватели, служители в ДЮ, е просто нещо изключително малко, несъществено. Не знам защо се плашите. Аз не се плаша. Като аз съм свикнал... се удивлявам как госпожа Гетова, която покани, ако има да каже нещо съществено в нашето предаване, научава за вашето участие преди ние да сме го анонсирали. Как този пакет пристига в нашото студио, преди ние да сме ви анонсирали? Подслушват ни телефоните ли? Някакви... Вие какъв сте? Какво толкова ги плашите тия хора? Аз съм екстремист в гледна точка и по посока на спазване на права и човешки ценности. Което, за съжаление, в този департамент на Софийския университет не се спазва. Първо да ми кажете, какво общо имате с този департамент на Софийския университет и защо изведнъж той се оказа толкова важно звено в университета? Бях преподавател там, на длъжност доцент в този департамент. Извършвахме заедно с колегите ми квалификация на педагогическите специалисти на територията на цялата държава, като се занимавахме с квалификация на педагогически специалисти както в детските градини, така и в училищната система. Но явно този департамент е голяма хапка поради големите финансови приходи, които идват през департамента в университет. За първи път чувам, че този департамент е голяма хапка за подготовка и усъвършенстване на учители. Защо финансова хапка да е той голяма? Защото по наредба 15 всички педагогически специалисти са длъжни да повишават своята квалификация периодично. И това става чрез внасяне, заплащане на съответни такси. Кой плаща? Учителите в вариант 1 или институциите, образователните, училища, детски градини в вариант 2. При всички случаи и в двата варианта тези пари отиват към Софийския университет. Дали обаче всички пари отиват до Софийския университет, е отделен въпрос. А имате съмнение, така ли? Да, и
даже и педагогически специалисти са споделили с мене, че са давали пари на ръка, а не са превеждали парите по сметката на университет. Това вие кога го разбирате де-факто? Това го разбирам още и всички тези проблеми започват много отдавна. Вече повече от 3 години, когато на въпросния директорски пост на този департамент застана лицето Димитър Веселинов, който, ако се чудите защо са тези такива ченгеджийски номера, се оказа, впоследствие и аз не знаех, агент на Държавна сигурност. Той да е единствен агент на Държавна сигурност, но явно методиките... Със сигурност не е, но похватите явно са от там известни, за да може така умело да се прилагат. Като вие казахте, че сте атакувана с пликове, с имейли, още след първите сигнали за най-малките нередности, почнахме да получаваме предупреждения устни, с физическа агресия включително, докато не се стигна и до анонимни заплахи по телефона за живота моя, на детето ми, на жена ми и включително същите заплахи за живота и на друг колега от Департамента за информация и усъвършенстване на учители. Ма това наистина звучи наистина много шокиращо, защото първо публиката нищо не подозира въобще за това. Вие бяхте там като преподавател. Да, и си изпълнявах... По спортна подготовка. По методика на преподаването по спорт. Така или иначе, повечето зрители надали ще си помислят въобще, че в Софийски университет, в Алма Матер, може да се случва нещо такова. А какво, заплахи освен... за живота, вербална агресия, а кой, диктатура. А кой ви заплашва изобщо? И то след като сигнализирате за нередности. Например, тези, че какво? Не... Веднага след тези заплахи... Че парите не отиват на съответните места. Не само за парите. За това, че се фалшифицират протоколи от катедрени заседания. За това, че се нарушава автономността на катедрата като основно звено на департамента. И за куп други нарушения. За нарушаване на длъжностните характеристики. За психически турмоз. За това са сезирани и синдикатите. И синдикатите многократно са... На Софийския университет. На Софийския университет, Федерация на университетските синдикати, ВОН КНСБ, са алармирали многократно ректор с писмени сигнали. И не само ректора, а всички възможни и отговорни институции на ниво университет и ректорат и на Софийския университет. И резултата от тия аларми какъв е? Резултата, госпожо Полезич, че е прецедент за Софийския университет и неговата история. Сформиране за пръв път в историята на университета, доколкото аз съм наясно, Обща университетска комисия за разследване на нередностите в Департамента за информация и усъвършенстване на учителите. Кога се е случило това? Това се... По времето на ректора Герджиков или... По времето на ректора Герджиков. И какъв е резултатът от сформираната комисия? Резултатът от сформираната комисия е още по-отчаиващ и плашещ. Комисията установява, че на комисията е отказан достъп до учебна документация, което със заповед на ректора е възложено в нейните функции да бъде осъществен. На комисията е отказан достъп до финансови документи и информация. На комисията е възпрепятстван достъпа до сградата на ДЮ. Защо? И комисията, констатирайки тези нередности и затруднения в нейната работа, излиза с едно становище, че да, на лице са доста слабости и почва да ги изброява, но ги цитира като слабости, не като нарушения. Тоест и тя се примирява с ситуацията. Да. В същото време, след жалбите до полиция, прокуратура за телефонните заплахи, прокуратурата излезе с становище, че със сигурност тези заплахи до мен и до колегите ми са пряко свързани с изпълнението на длъжностните ми задължения като доцент в Софийския университет, както на мен, така и на моите колеги. Което означава, че за да се стигне до такава агресия, до такива заплахи, това означава, че явно има нещо нередно. Добре, да, вие имахте ли амбиции
докато работехте там, защото разбирам, че сега вие не работите там, че сте напуснали. Точно така. И те, които ми говорят по телефона и пишат имейли, без да сме уведомили публиката, че ще участвате, твърдят, че вие нарочно сте напуснали, за да се потуши сигнал за плагиатство. А вие амбиции имахте ли в този департамент за подготовка и усъвършенстване на учители? Моите амбиции бяха да продължа да се усъвършенствам като преподавател, като доцент в Софийския университет, в най-престижното учебно заведение на територията на Република България. Искате ли да станете шеф? Не. Въпреки, че целият колектив преподавателски ме покани на една среща неформална и каза: доцент Прокопов, ние вярваме в тебе, искаме да ви издигнем като директор. И аз тогава казах: колеги, моля ви се, не дейте, не смятам, че това е редно, не смятам, че съм готов. Дори да го направите, ще си подам отвод. Ага. И как се появи професорът Веселинов? Професор Веселинов е много добър въпрос как се е появил. По принцип, ръководните длъжности за всяко едно звено, независимо дали е факултет, дали е департамент, се заемат от хора, които са работили дълго време в съответното звено и са наясно с неговите характеристики, с неговите особености и със спецификата на работа. Професор Веселинов идва от коренно различен факултет. Факултет за класически нови филологии. Нямаш нищо общо с дейността на Департамента за информация и усъвършенстване на учителите. Тоест, по някакъв начин спуснат от някъде. Най-вероятно. А, добре де, за какви... Аз продължавам да мисля за това, че още едно звено, неподозирано за нашата публика, е обект на финансови апетити. И то такова като подготовка на учители. За какви пари можем да говорим всъщност? А наистина ли тая подготовка е толкова качествена, че всички да мълчат по повод на това, че вие вдигате шум за нередностите там? Госпожо Колезич, тук въпросът има две страни. Друга гледна точка. Финансовото измерение за всеки един учител не е изключително голямо. Варира от 50 лева до 500 лева на учител. 500 лева вече за някакъв период, е сравнително висока сума и това е за най-дълго продължаващата следдипломна квалификация, която е една година. За тази една година всеки педагогически специалист минава между 6 и 7 обучения по различни дисциплини, които са част от тази специализация след дипломна, която надгражда квалификацията на съответния педагогически специалист. В повечето случаи, за които и синдикатите, и други членове и преподаватели от ДЮ са информирали ректора, тези дисциплини не се извършват. Не се извършва обучение, не се извършва изпитване на педагогическите специалисти. Сигурен ли сте в това, което говорите? Защото това е много голямо нарушение. Това е измама. Това е измама и това, което закона казва за такава измама, защото документално има нанесени оценки, закона казва за всяка нанесена оценка без основание, наказанието е дисциплинарно уволнение. Дисциплинарно уволнение би трябвало да бъде наложено на всички, всеки един, който си е сложил подписа и който е поставил оценка без основание. Основанието за слагане на оценка е провеждане на обучение и провеждане на изпит на база на това обучение. Доказуемо ли е това, което говорите? Защото ще ви подведат под отговорност. Факт. Има конкретни специализации, които и синдикатите, аз цитирам всичко, което е пуснато като сигнали, включително и от синдикалните организации. И това е сигнализирано също. Да. Синдикатите и има документи за това. Да, има документи с входящи номера и има конкретни специализации. И ако разследващите органи, а в случая и прокуратурата е сезирана, ако разследващите органи проверят съответните учители дали
са имали обучение, дали са им проведени изпити, ще установят тъжната истина. Това е много скандално. А госпожо Особено Колезич... за репутацията на Софийския университет, защото доколкото разбирам, това е едно ключово звено за Софийския университет. А вие знаете ли, че според правилника за всяка една оценка, за всяка една диплома, за всеки един проведен изпит, трябва да се изготвя заповед. Тази за съответна изпитна комисия, която да проведе изпитите. Тази заповед се изготвя и се подписва от ректора на съответното учебно заведение. Тоест от професора Веселина. От ректора към този момент е бил Анастас Герджиев. За големия ректор. В смисъл, да, не директора на департамента, да. А най-високото ниво ректор. Нямаме за този период нито една заповед за изпитна комисия, нито една заповед за изпитна комисия, подписана от ректора. Всичко е подписвано от съответния директор Димитър Веселинов. Шок. Мислите ли, че това е останало незабелязано от ректора? А защо той си мълчи? Мислите ли, че ректора не е сезиран за това? А новия ректор защо си мълчи? Защо? Кой държи чадъра на мълчанието? То като умерта сега. Ми аз се чудя, има ли чадър въобще? След толкова много сигнали до всякакви институции и това да продължава 3 години. Вие споменавате в едно свое интервю, което прочетох, че има и други безумни такива действия. Заключване на служители, слагане на вериги. Това не може да бъде истина за модерно учебно заведение. Това не може да бъде истина не за модерно учебно заведение, а това не може да бъде истина и за институция, която задържа принудително хора. Как задържа принудително? Пояснете се. Давам ви конкретен пример от моя личен опит, свързан с мене. Връщам се от командировка с турби, с документация от проведените изпити и за да влеза от един от двата входа на съответната институция, трябва да съм предупредил предварително директора, че ще идва. След като съм го предупредил... Вие работите там още? Аз работя там. Извършвам си дейностите, които са ми вложени и вменени в длъжност. Трябва да го предупредите, че си отивате в кабинета. Се връщам на работното си място да достава учебната документация. Отивам при един от двамата портиери, като в повечето случаи единия портиер не е на длъжност портиер, а е на длъжност инспектор. И му е казано, ти ще седиш на портала и ще пускаш. Да го помоля да ми отключи летящите врати на сградата, които са затворени с верига. Отключва ги, пускаме и след това зад мене, от външната страна, отново слага веригите на летящите врати и заключва. Има ли някакво обяснение официално поне за това? Аз нямам обяснение. Защото госпожата, която ми се обади по телефон, по-точно, която аз потърсих по телефона след нейния имейл срещу вас, каза, че това било, за да не влизат чужди хора на трети и на четвърти етаж, където имало гимназия с изучаване на китайски език. Връзката между нещата аз не можах да я направя, но както и да е. Тук говорим за заключване с вериги, достъпа до първи етаж, а не до трети и четвърти етаж, където се намират повечето, по-голямата част от преподавателските кабинети и от администрацията. Което означава, че ние, включително и аз, ако, както аз почувствах панически стрес, още първия път, като бях заключен, защото опитах да излеза, не мога да излеза. Не знаех телефона на съответната служителка, защото не съм длъжен да го знам. И трябваше да търся човек от администрацията, Приема, е шпиономания, да се обади, за да ми отключи да излезе. Каква е вашата цел? Моята цел е това звено, което е изключително старо. Започнало е като институт отделен, след това е станал част от Софийския университет, превърнало се в департамент. Една изключително елитна институция за квалификация на учителите. С изключително големи успехи относно квалификацията на учителите, целта ми е тази институция да си върне реномето
и да се върне качеството на обучение в този департамент на учителите. Защото всеки един от тези учители, които по един или друг начин са излъгани или е предоставена некачествена обучителна услуга, в следващия момент обучават моето дете, на някой друг детето и това дете не е ясно какво качествено образование обучава. Аз възприемам вашето участие като сигнал, като сигнализиране дори до правораздавателните органи, защото това, което говорите, е шокиращо, скандално е, защото от тази... Очевидно, че от нашата нещастна държава се краде кой както свари или поне имаме подозрение, че това се случва. И какви са ви очакванията от проверките? Очакванията са ми закона да бъде приложен в цялата си строгост. А вие като обвинен в плагиатство? Ако е необходимо, аз съм за това да се гледа. Но плагиатството и обвинението в плагиатство, което дойде моменталически веднага след заплахите за убийство, след заплахите и след изпращането на хора физически да се разправят с мене... Просто звучи наистина абсурдно и шокиращо. Не подейства. Очевидно, тези обвинения в плагиатство отново това целят. Те са, между другото, сигнала за плагиатството е анонимен, който мен ме... което мен ме смущава. Трябва да приключим това ваше участие. То е достатъчно смайващо, че в Софийския университет могат да се случват такива невероятно примитивни неща. Въпросът е в това, че ние даваме думата и на професора Веселинов, който е директор на това заведение, и на въпроса на госпожа Гетова, която знаеше за участието на господин Прокопов преди ние да го обявим. И анонимните податели на цялата тая книжнина, която обвинява господин Прокопов във всички смъртни грехове. Просто трябва да се води този разговор. Защото ако и от обучението на учителите се краде, жална ни майка, тя вече отдавна плаче, тая наша майка, България. Нататък отиваме. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Войната, която културното ни министерство води с кодекса ни на труда. А поводът е директорското място, начало на Българския културен институт във Варшава. Гостува кандидатът, спечелил конкурса, но не и последвалите битки с министерската администрация. Режисьорът Боряна Пунчева разказал за абсурда. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.